ресторант Бодега, София в Студентски град. Аз се казвам Ева Мария, а това до мен е Денис. Ако искате да се насладите на нашата музика, можете да заповядате в Студентски град, София, в испански ресторант Бодега, всеки четвъртък, петък и събота. А днес сме 22 декември и ние решихме да ви направим една изненада. А по-точно една томбола, в която абсолютно всички наши фенове във Facebook страницата ни ще спечелят, сега ще разбъркам тези лищета, ще спечелят годишен куверт за двама. Тази купа е за град София и околните градове, а тази е за Варна в испански ресторант Бодега. Така, започваме с теглянето на първия куверт, град София, и той отива при Мими Иванова, тя от град София. Честито за новогодишния куверт. Заповядайте. И сега купата на Варна печели Олия Иванова, която е от Варна. Честито на всички печеливши. Вие ще получите съобщение във Facebook страницата ни, кога и къде, в колко часа да заповядате в испанските ресторанти Бодега. Това беше от нас. Лека и спокойна вечер и честито на всички печеливши. Браво!